че седеме да говорим едно сериозно хора, едно сериозно видео, а не някакви тъпоти или пък да ви показвам динозаври. И това е защо тъпото училище не ни показва някакви видове динозаври като маджунгезавъра или като спинозавъра или като гигантозавъра. Буквално единственото, което казват е Тирекс, брахиозавър и трицератопс. И те дори не са точни. Буквално имам една тъпа книга в Даскал и там буквално има картинка на Тирекс от 2016. Пич, не живеем преди 9 години. 2025 сме вече, Тирекса не изглежда така. И плюс това казват, че Тирекс е имал зъби като ками. А за моите последователи, които сигурно са зубари по динозаврите, като мене почти всичките, всички знаете, че зъбите на Тирекса не са били като ками, зарязане или късане, а са били по-скоро като конуси за трошене на кости. Те са били конусовидни, а не като кама. Зъби като ками. Това е повече прихожда на нещо като гигантозавър или каркарадонтозавър. Но не и на Тирекс, защото Тирекс е имал конусовидни зъби за трошене на кости. И най-лошото е, че там казва, че динозаврите са били студенокръвни. Което не е вярно. Динозаврите са били топлокръвни всъщност. И ако птиците са динозаври, да, познахте. Всъщност птиците са до някъде технически са влечуги. Но буквално как може да е толкова тъпо? Защо ни казват, че Тирекса е бил най-големия хищен динозавър? Всички знаят, че е спинозавъра, но понеже си мислят, че ако не кажат на децата, че е спинозавъра, те ще са окей с това. Буквално как може да е толкова малумен? Само защото повечето деца не знаят, че е спинозавъра, е най-големия хищен динозавър някога, и не го показват, не знаят, че трябва да казваш, че е Тирекса. Но не, всъщност те казват, за да може да надържат необразовани и после тъпите учителки да ни пишат двойки. Те точно за това им е целта, да ни пишат двойки и да повтаряме годината, за да може да печелят повече пари. Това на всички им е ясно, нали? Училището е робство, което те учи грешни неща. Училището е затвор, бе, човек. Буквално, как може да казваш на деца, че Тирекс е имал зъби като ками? Ако кажеш, че гигантозавър е имал зъби като ками, няма да съм напълно съгласен, защото той от семейство Каркандонтозавридае, които всички знаят, че имат акулски зъби. Всъщност, зъби като на акула, за късане на плът. И да, всъщност Каркандонтозавридае означава акулозъбови. Буквално така се превежда на български. Така че Тирекса със сигурност е нямал такива зъби. Тирекс е имал конусовидни зъби. Това, че едно животно е било динозавър, не значи, че е имало зъби като ками или ножове. Даже напротив, повечето динозаври са имали много по-различни. Много малко са имали такива като ками. Буквално това, че нещо има остри зъби, не значи, че зъба му е като кама. Така че училището е затвор, на който да правят тъп, за да може да пишат двойки да те държат повече там.